Бълчък! Това е задна съм, ме чисто тфука, бе, хай! Бълчък! Просто повидва по жърла. Кетамин ли сте жърт? Бе, виж, кое е то? То коня подре! Че за пасам? 620 евро. А я, че бдал па 600 евро, би па ква струб за подгане купа. Хай, па пше то по жърла.